Здравейте хора, това съм аз Дартбой и днеска ще играем на оцеляване заедно с Зардер. И като за начало ще наберем малко дърва. Между другото, кефи ли бе скина ми? Аз съм Лео. Всеки път съм с различен скин. И сега ще трябва да наберем малко дръвце. Колкото повече, толкова по-добре. Нали, ние ще сме от един крафтинг тейбъл. Аз съжалявам, че Зардер не го чувате, но защото така съм си настроил програмата. Само от моя клас се чува. Мале, добре, да наберем още малко дърво. Ама къщата мисля да ни е от преработено дърво. Какво мислиш? Добре. Боже. Защо си хава братвате така напразно? Ще си посадя едно дръвце, айде. Крафтинг тейбъл. Дърво. Защо ще ми е неясно, не знам. Трябва да събера поне 2-3 стака, за да си направя поне някъде къде да живея и да си правя някакви такива дървени нещица. Между другото, имам един стак ябълки и други панталони оцветени. Да, кожи. Няма как да се хвана на страфта. Аз мисля, че толкова дърва ще ми стигнат. 40, 44, 48, 50. Айде толкова. 2, 56, 60. Да, 64. Имам 2 стака и 12. Това няма нужда да им казвам. Амале, сега ще се появят зомбитата, което е ужасно тъпо. А аз нямам вълна да си направя легла и тук виждам само крави. Мале, защо бе? Мале, аз тук не виждам овци, не знам как ще оцелея, бе, хора. О май гад, какво стана през нощта, колко зомбита. Аз ги тепах с брадата, защото не исках си хабя меч. Да си тъбате. Също намерихме овци, когато бягахме от зомбитата много надалече. Ето левото. Долу има един крипър. То крипър седи от снощи там, бе, бате. Еми добре, аз мисля тук да ни е къщата.
Да, ще слезнем долу. Тук ще направим поредица, ще е не повече от 3 или 4 епизода. Къде отиде ти, бе, Зардер? Ще гръмне. О, ти си при кравите. Чакай. Ето те. Милите кравички. Тук има ли кол? Виж за кол. О, на нас ще ни трябва ти малко камък. За да си направим пещ. Защо не ми я давай? Имам си един стак ябълки. О, овци! Ето тук с нощи имаше... О, не. Само ти ми липсваше, пичага. Fuck you. Само ти ми липсваше, само ти. Единствен ти ми липсваше. О, дайте малко да хапна. Тук има... Къде има село? О, да, село! Браво, Зардер! Намери село той. Ще вземем жито, някакви хлебчета ще си направим. Нали в конферентните. О, добре. Тук си имаме и оградки. Да, видим селянчетата. Оф, мале, ако питате кой е Шуши, е един много тъп. Който дори не си заслужава да му дигаме. Стига, затвори! Тапак! Да си вземем морковчета, друго не ми трябва в това село. Какво взе? О, добре. И пеща ли взе? Супер! О, тук има и торчове. Защото братвата ти не е в мен. Къде са торчовете? Ти ли ги взе всички? Къде са другите? Аз съм ги взел другите 3, извинявай. Ма искам и една вратичка да си взема, защото не ми се хават дъски. О, това кълдъръмени камъни ли са? Охо, ма не ни трябва, нали си имаме пещ. Това не знам за какво ще ми трябва. О, стъкълца! Ой, чест! Вътре има каска и хлебчета. И аз вземи го сега този чест. Дай ми го тоя. И стъклата вземи. О, да, те... Колко съм тъп. И оградите. Защото не ми се харчат стикове. Щом са наготово, що да не ги взема. Аз взех малко моркови. Добре, така ограда.